Чуваме ли се, Калеко, Алеко? Къде си? Чубица! Чай си довърши медитацията. Калеко, пак си на някакво екзотично място, май. Па много ясно бе. Ме вече в Бургас ме викат Калеко екзотиката. В Тайланд са бе, лупини. Един Тайланд не мога да познаете. Чува ли сте? Тук цял свят идва на плаж. Особено мъжете. Така и не разбрах, кой толкова му харесва да е. Пукет, мукет, голема работа. Па яват си в Созопол, в Приморско, да видите какво е плаж. Значи тука всички се масажират. По цял ден се масажират. Ами кой няма се масажират? Питам, кой няма се масажират, като по цял ден стоят те и се схващат. Аз стойте цял ден. Така ли се седи, бе? Питам, така ли се седи? Па вземи един стол и седи като хората, бе. Си обърши един шалан. Калеко, какво друго интересно има в Тайланд? Сега ще говоря, сега ще говоря. Стари си на един стол, ти казвам. Утре пак ще ходиш на масаж. Мирен, ти казвам. Това е Марко. С него пътувам насам там. Значи много проходим. 4 по 4 кабрио. Насякъде минава. Това тук му е въздушният филтър. Като го вдигни и може пресискър да мина. Пак мания и къв климатик има. Като ти станеш жега, само го чукваш горе по кубето и не суши. Марко, сиди долу, ще обърша един. Не ще да слуша, последно време много инат ми се прави. Обаче много икономичен. С 2 стопа сино на 100 км. Малко бавен, ама аз като бърза такава показвам една мишчица и веднага пали турбица. Марко, дай глас, ти казваме. Дигил, сега ще го оставям тук на майстор. Тото вчера яди някакви вкисати банани и му изтича масло. Признал се. Калеко, остави намира животното и кажи нещо повече за Тайланд. Какво да ви кажа? Значи тия специално тук златото за нищо го няма. Всичкото злато, бе. И достава работа. Пред се малко, бе. Се мъртви. Аз ги предупредих. Викам им, ще стане кич, усещам го. Те викат, не, това не. Златни покриви, отгоре златен грамотвод. Ма може ли ти толкова си станали, бе? На златни покриви ще сложиш един хубав грамотвод в фрижда, да се отвори покрива. И сега може ли на това нещо изтрити те с златно? Ма нареди си, тук ли си нареди? Па дали писи отгоре върху тухлата каманяци, па си го върнал с едно хумечко, па си тури керамиди, пък може и глина или кал с слама и говеждо едно хубаво да го объркаш, дали с това стена се получава. Иначе много не обичат. Калеко, какви хора са тайландците и как живеят? Много хубави хора. Малко са дръпнати. Ама иначе много добре се разбираме. Значи, много ми харесаха тайландските масажи на мене. Тук си една тайландка, при нея е най-добрият масаж. Тук живей. Тайландко жълта ти дърпа. Сега, че направо се нервя. И пак злато насекъде, бе. Злато насекъде, бе. Много си падат по жълтото. Пено! Аз съм Пено! Тя се казва Тайпен. Аз викам Пена. Защото Тайпен не остава работа. Пено, влизам. Пено! Къде си, ма? Това е кухня. Остава работа. Значи, гледай сега, палят огън в средата на стаята. Фурна нема, котлон нема, пали си огън това е. Лошто и чекомин нема. Пък за манчите да не ви разправям. Значи, морски водорасли с кисело лют, сладко горчив сос. 3 дена партим като пукам балон. Пено! Ари на масажа, ма! Ари на масажа! Хубав масаж. Значи, казвам ви, като тайландския масаж друг нема. Та е най-добрата се реши. Ще остане ли доволен, Калеко, от тайландския масаж? Веднага се ташата. Ма какво ми се смейкаш, бе, Войtovич? Какво ми се смейкаш, ти, бе, бубе сладко? Такъв ще излёпам, че ще се завъртиш. Като ма винаги ми се радва. На ко се радва и тя не знам, какво направиш? Остава. Айде се масажираме, Войtovич, Значи, до сега съм масажирал над 50 тайландки. Ама стая най-добрият тайландски масаж. Сега малко плюща, да? Ма пък е усмихната. Дай цунка, Калеко. Да, аз сега те масажирам, да. Дай сега те завърта. Калеко, освен тайландски масаж, нещо друго научи ли? Сега имам час при една коренячка тайландка. Дет ме научи на тайбо. А те стигат толкова. Че се сваля устата да се лезиш. Къде си, ба? Направо ще изначкам. Тайбо, майбо. Сега ще ви покажа какво значи булгар тупан.